историята, с която избрахме да започнем днес, ни отведе мечтата на едно 14-годишно момче, Габриел от София. В своето простичко писъмце до нас той ни молеше не за нов таблет, за нов телефон, компютър или пък колело, а за нещо наистина безценно. Усмивката на неговата майка Албена. Тази усмивка Габриел не е виждал да се появява на лицето й от години, защото вследствие на няколко заболявания и ненавременни грижи, Албена губи почти всичките си зъби, още не навършила 40 години. Писмото си Габи беше написал тайничко от мама и го завършваше с думите: «Повярвайте ми, това е най-голямата ми мечта. Един ден тя да може да ми се усмихне. Толкова ли скъпо струва една мечта, че да не може да се сбъдне?» И както може би се досещате, екипът ни реши да покаже на Габриел, че когато имаш добри съюзници, мечтите се сбъдват. На всяка цена. Вижте сега историята на Албена и Габриел от София, която нарекохме за усмивката на мама. Добър ден! Вие ли сте Албена? Да. Много ми е приятно да се запознаем, Албена. Аз съм Наталия, вие сте героиня в Предай нататък. Така ли? Да, как сте? Добре. Свършиха ли банички? Да. Можете ли да затворите за малко? Да, шефката е тука. Шефката? Ще ни позволите ли, Албена, да затвори за малко, да си поговорим с нея? Да, сме. Много ви благодаря. Албена, разкажи ми малко повече за себе си. На колко години си и с какво се занимаваш? 39. 8 години съм предавачка тук в гъмничарницата. Колко ставаш сутрин? 4:30 трябва да съм там. 4 ставам. До кога работиш? До колко часа? До 3. До 3 часа да. След обяд. Прибираш се, ушетваш вкъщи, лягаш, спиш и, така, и посред нощ да. Пак ставаш. Да. Колко време така вече? 8 години. Какво работиш преди това, Албена? В една детска градина, помощник възпитател. Защо се отказа от предишната си работа? Много беше слабо заплащането. В баничарницата е по-добре. Смисъл, защото ежедневно си взимам парите и малко по... по-мостройва така. Справиш ли се с парите? За сега да. Успяваш ли да спестиш нещо? Не. Някой помага ли ти финансово? Брат ми помага, да, много. В Бутонец ли живе? Да. С какво се занимавате? ВИК работи. Семейен ли? Да. Но успява да помага и на теб? Да. От колко време си разведена, Албена? Аз не съм се женила всъщност. Просто така се случиха нещата. Имам си детенце, на мен се води. И никога не си живяла с баща му? А баща му знае ли, че го има? Да, разбира се, той се вижда, да. Той помага ли ви по някакъв начин? Помага, да. Само за него, за мен не. Колко години си, Габи? На 14. Скоро ще навършиш 15. Да. Разкажи ми за вашето семейство. Тя ме отгледала сама. Всичко, каквото съм искал, съм ми го е купила. Живеем само аз и тя горе в новите в един апартамент. Работи тук в баничарница една. Надницата е по 20 лева на ден. И така. Какво прави в почивните си дни? В нас. Готви, чисти, пере. Имаш много силна връзка с сина ти. Да. Вероятно, защото си го отгледала като самотен родител. И той е смисъла на живота ти. Да. Той вчера ни прошепна нещо, мамо. Аз сега на 30 август имам рожден ден. Ще направя една изненада, но нищо не ни е казал повече. Как се чувстваш? Добре. В навечерието на 40? Добре. Доволна ли си от начина, по който изглеждаш? Не. Има ли нещо, което те притеснява, Албена? Притеснява ме. Кое?
Ами, заради аз от края време така съм зле с тях. Докато бях бременна, така имах доста проблеми. Следствие на анемия, те доста се разрушиха. Тук преди около 2-3 месеца ги извадихме, но направихме една консултация в една клиника, но просто там няма как да... Нямам такива средства. Какво ти казаха след консултация? Ами казаха ми, че може би около 6 импланта трябва да се поставят и около 15 000 лева ще струва всичко. Няма как. Такива пари няма как откъде да ги намеря. Колко зъба имаш в устата си в момента? Ами 5. Общо? Да. Всичко е извадено. Защо ти ги извадиха? Ами защото вече той е разклащан и няма как да останат. Може да се каже, че бременността ти е причина за твоето състояние в момента. Да. Това споделила ли си го със сина си? Споделила съм, но той е дете, крайна сметка. Не знам дали я запомня нещо. А окуражава ли те? О, да. Обещава ли ти е като порасне да... Ами да, обещавам я, мамо. Като стана на 18, ще започна работа и ще ти помогна. Надеждата умира последно. Това ли е последната ти надежда, че сина ти ще ти помогне? Ами да, няма кой. Няма. Какво те накара да напишеш до предай нататък? Ми... Накарам, защото майка ми искаше да си изпадне тази мечта. Да си оправи зъбите. Ти как разбра, че тя мечтае да си оправи зъбите? Ми... Не се смее, не излиза. Все вкъщи си седи. А преди имаш ли приятели? Да. Сега започна да ги отбягва. Да. Срам я. Смята, че на хората им е неприятно да я гледат. А ти като я гледаш, какво чувстваш, Габи? И отвътре не е хубаво. Да седиш, да гледаш майка си как няма зъби. Един-два месеца само реве. Вечер ли? Да. Ти как я чуваш? От другата стая? Да. Как хлипа. Опитваш ли се да я успокояваш? Опитвам се, но тя реве. Освен, че така естетически проблем, в какво отношение ти пречи факта, че имаш 5 зъба в устата? Ами доста ми пречи. Излизане, общуване с хора изобщо. Избягваш ли? О, да. Срамуваш ли се? Много. Вероятно имаш и проблеми с храненето. О, да, най-вече. Да, доста ослабнах. 8 кг ослабнах. С какво се храниш? Пасирани храни? Ами не пасирани, но гледам нещо да е по-меко така, по... А хляб четвърти месец не съм яла вече. За банички да не говоря. Не. Ти сигурно не можеш да понасяш банички. Нормално, професионална деформация. Да. Кое е най-голямото ти достоинство като човек, което се надяваш и сина ти да наследи? Аз съм му казвала, трябва да бъде честен, никога не трябва да... който и да било, да постъпва по някакъв долен начин. Най-вече човек да си бъде. Но той е много тих, много затворен. Така както е тих и затворен, подозираш ли, че дълбоко вътре в себе си ги изживява по много емоционален начин нещата? Изживява ги, защото тук в период от една година той става, значи както спи, става и започва да се разхожда на сън. И това, което е преживял през деня, той почва да си го говори. Ти го отключва ръцата, започва да тича по стълбите. Водили сме го на лекар, но казаха, че е специя на пубертета и се оправя. Ще го преживее. Той е много чувствителен, много. Даже когато ми е лошо, отива да става там, продава, работи, ме отменя, не ме оставя. Често ли ти става лошо, бе? Ами от време на време, да. Пада ми кръвното и така свят ми се вие доста. Даже миналата година така доста, около 5-6 месеца. Доста всеки ден ми ставаше лошо. Това е свързано с загубата на апетит и загубата ами на тегло. Да. Най-вече, да. А я си представи, че изведнъж се оправят зъбите. Какво би направил за нея в следващия момент? Ще я прегърна. И какво ще й кажеш? Обичам те много. Обичаш ли я много, Габи? Да. Аз се надявам, че ще успеем да измислим начин да помогнем на мама. И ще се видим пак скоро.
Къде отиваме сега? Не знам, мамо. Аз се притеснявам повече от тебе. Ами... Ама се успокоявам тебе и на сега. Спокойно. Добър ден. Повярвайте, вие ли сте обед? Да. Очаква ви една изненада на третия етаж. Повярвайте с мен. Повярвайте. Добър ден. Здравейте. Здравейте. Много се радвам. Казвам се доктор Павлова. Дано така заедно ще видиш какво ще се случи от тук нататък. Нещо много сериозно, като промяна. Надяваме се да е една крачка към новия ти живот. Дано. Добре, заповядай, ще те запознаете с другия част от екипа. Приятел, здравей! Аз се казвам доктор Павлова. Ти как се казваш? Добре. Габи, как си? Добре. Добре. Притеснен ли си малко? Добре. Защо? Отдавна чакаш този момент, може би ти. Ще направим всичко възможно, за да... Помогнем с каквото можем. Заповядайте тук. Ви очаква нашия екип. Аз съм доктор Лилия Шабаб. Работя в тази клиника от 6 години и се занимавам преди всичко с естетика. Добър ден. Това са Албена. Да. Габи. Доктор Шабаб, запознайте се. Албена. Ирката на нашия асистент. Сега първо да ни разкажете. Ами, преди около 3 месеца започнаха да ми се разклащат зъбите. Стигахме на зъболекар, което беше ненужно, го извадихме. Но пък след това вече така му остави моята зъболекар, като си отиде на специализация някъде. И ми каза, ако си не мога да си потърсим друг зъболекар. Ходихме тук в една клиника, но пък беше голяма сумата и няма как да си го позволим. Това ти пречи на социални контакти? Много, да. Храненето? Абсолютно, трудно. Да. Много. Най-бърз. Ще ти имаш много снимка? Как не, много, да. Добре, някакви болки, проблеми в годините? Не, не, не. Никога? Не, никога. Не. Добре, Мими, да направим прегледа. Ще пуснем се. Случаи като този на Албена, за съжаление, все още се срещат прекалено често в нашето ежедневие. Опитваме се винаги да направим всичко най-добро за тези пациенти, за да можем да им възвърнем качеството на живот. Проблема при пациенти като Албена най-вече е пониженото самочувствие и това, че те се отказват от много любима част от техния живот. Не могат да консумират любимите си храни, не могат да се радват на елементарни неща, които, примерно, нормалният човек не се замисля за тях. Като да излезе в парка с детето си и да ядат един обикновен сладолед, без да се притеснява хората, че я гледат, например. Добре, доста сериозно положение. Тежко, да. Но съм сигурна, че с общи усилия ще се справим. След това трябва да направим една хубава мотивация за поддържане, защото ние с екипа ще разгледаме и ще решим най-доброто, за да можем да новите зъби не само да са красиви и естетични, но да бъдат и много функционални. Да. Сега на първо време ще направим една снимка. Тя е панорамна и паралелно с нея едно 3D. Това е триизмерен образ, който ще ни позволи от всякъде да огледаме коста и да преценим къде ще бъдат най-добрите места, които ще могат да се поставят импланти, защото при вас най-доброто решение ще бъде с имплантно решение. Добре? Обещаваме, че няма да има болка, защото вече се време. Гледала съм ви много пъти. Така имам някакво доверие. Благодаря, това е най-важно. Ние ежедневно, за съжаление, се срещаме с случаи като Албена, с хора, които са в млада възраст, са загубили своите зъби. Но истината е, че при нея по-сложната ситуация идва от
дебелината и обема на коста. Най-вероятно ще има нужда от костна присадка. Това вече с екипа, с който така е нашата сила. Ще направим един подробен анализ и ще се прецени съответно как да пристъпим към следващата крачка на лечение. Имаме хирурзи, естети, терапевти. Обикновено при такива сложни случаи се събира целият екип. Въз основа на снимки, въз основа на предварителни модели от гипс, които се изготвят заедно с зъботехническата лаборатория, ние правим един проект на бъдещата усмивка. Вена, направихме всички необходими изследвания. Ще се виждаме често. Сега предстои да направим един бъдещ проект за вашата усмивка, план за действие и да върнем усмивката на вашето лице. Благодаря за което. И този ден, не знам, това е една голяма мечта, която не съм очаквала, че някой мога да ми се сбъдне. Просто не мога и да повярвам все още. Не мога. Аз се радвам, че се усмихна. Макар и сега без да ви се затворя носта, но се надявам накрая да се усмихне с една красива и уверена усмивка. Аз зъби не мога да правя, но другия път ще им донесе една хубава баница. Добър ден! Как сме? Всичко наред ли? Да, малко притеснявам. Малко? Заповядай да ти разкажа какво ще правим първо. Искам само едно нещо да разбереш, няма нищо страшно. Каквото и да се е случило, то е до днес. От тук нататък предстоят само хубави неща. Това, което ние сме направили като план и като анализ на базата на всички изследвания, панорамна снимка 3D, ще разкажа за горната челюст първо, после ще покажем и долна. За жалост имаме новина, всичките тези 2, 3, 4, 5 зъба трябва да ги извадим. Няма как да ги запазим, това показват изследвания. Стопена е коста, подвижни са тези зъби и така. Загубени са старите, по каква причина, също няма да коментирам. Анализа, който сме направили, ще поставим импланти в горната челюст. Минимум 6, максимум 8. Аз съм направил тук този анализ, именно заради това, за да можеш да видиш какво евентуално би се случило след като приключим самата интервенция. Но най-хубавото е, че тогава, когато приключи операцията, ти ще имаш 28 зъба. Това е предимството на съвременната стоматология, че в днешно време е възможно пациента веднага да се тръгне с зъби. Това ще бъдат временни зъби, но те ще могат да му осигурят едно друго качество на живот. Постоянната конструкция ще бъде готова най-вероятно след 3 месеца. Но през цялото това време пациента ще има зъби в устата си. Ще може да се усмихва, да се храни и изобщо да изпълнява всички нормални ежедневни функции. Готови ли сме да действаме? Някакви въпроси? Наясно си с нещата. Готова си? Ами, отиваме към операционната. Това е доктор Петров. Запознайте се. Човека, който ще ви отнеме страха и болката. Аз предполагам, че вече нямаме страх или все още сме напрегнати. Вече спокой си, Мила. Поведи това е първо нещо. Венче, има и преди, че ефектът на медикаментите е бърз. Ще се случи нещо с главата. Ще се успокоиш, страхът ти ще изчезне много бързо. В устата ще поставим и локална анестезия. Няма да усещаш нищо, ще усещаш пипане, дърпане. Болка няма да има. Ако има нещо, ще взимаме съответните неща. А тя вече няма страх, не? Мина страх. Заспиваме. Добре. Така.
всичко. Така. Имаш ли болки? Добре, затваряме. Отвори очите. Как сме? Добре. Всичко свърши. Операцията е готова. След 2-3 часа вече ще сложим и зъбите. Дали сме отпечатъка в лабораторията. Как се чувстваш сега? Кажи силно, добре ли си, не си ли? Добре съм. Така. За Маяна, не. Още малко за Маяна. Добре. Това, което бяхме планирали, сме го изпълнили с доктор Шиваб. От тук нататък остава Бисер да сложи вече хубавите зъби, които всички очакваме. Радвам се. Благодаря на целия екип, но всичко се получи прекрасно. Готови сме. Добро пропиле. Болка? Не. Иначе как се чувстваш? Добре. Спокойничка. Със себе няма вече? Не. Чудесно мило. Значи приключихме. Това беше целият екшън за днес. От тук натам предстоят само приятни за теб моменти. Казвам се Бисер Димитров, управител на зъботехническа лаборатория. Албина е с един сравнително тежък случай, поради простата причина, че там при нея има едно тотално обеззъбяване. Това, което ги трябва да направим, нали, като чудо, е да поставим импланти. И след като се поставят тези импланти, се взема един отпечатък предварителен, който пристига в лабораторията. Тук в лабораторията разполагаме с голям арсенал от технологии, които дават възможност върху този отпечатък, докато тя още спи, реално погледнато и е под анестезия, да направим едни конструкции, които са максимално близки до тези конструкции, които ще бъдат в нейните постоянни зъби. Тези технологии дигитални, които разполагаме, позволяват тя буквално след самата операция вече да се събуди с зъби. Това е един страхотен плюс, нали, за пациента, защото вижда абсолютно веднага самия резултат след се на тази интервенция. Здравей, Миско! Аз ти. Здравей, Албена! Здравейте! Това е твоята нова усмивка. Благодаря. Връчвам на доктор Шабат. Само да ти я покажа така преди да сме я сложили. Много се е постарал Бисер, направил едни малки брилянчета. Сега ще ги сложим и после ще ти дадем да се видиш на едно огледало. За мен винаги е любопитно това, което успея да направя, нали, как ще се възприеме пациент. При някои е много деликатен, нали, момент, защото представете си, тя не е имала зъби дълго време. Не се е възприемала по никакъв начин, не се е виждала, нали, се зъби. Изведнъж пред огледалото застава един нов човек. Малко е странно. Имало е моменти, нали, от сълзи до какво ли не. Готова ли си? Да. Заповядай. Честител, това е новата ти усмивка. Дано да ти донесе много късмет в живота. Харесваш ли си? Прекрасна си, просто си прекрасна. Доволна ли си от резултат? Да. Това ли е, което искаше? Да. Очаква се търпени си по напъти. Той най-много ме чакаше да бъде. Искам сега да си много усмихната, много щастлива, много уверена в себе си, защото усмивката отваря много врати, да знаеш. Нали? Ай, благодаря, че направиха всичко това за мен. Което е непосилно. Най-важното е да си уверена тук, нататък, защото това, което имаш, не е подвижно, т.е. здраво фиксирано. Няма да има притеснение по време на говор, хранене, че нещо може да се размести. Така че, да. Вложих на всичко от нас, за да може наистина да те усмихнем щастливо и сме така щастливи и ние днес, че се чувстваш доволна. Благодаря за всичко. Беше много труден случай, но да знаеш, че всички са работили с много любов. Да. Тези зъби, най-вече Бисер. Да, най-вече. Благодарим.
Сега Габи ни чака долу. Мисля, че той най-много иска да те види. Да. Нека да отидеме да го зарадваме. Никога не ми се е случило такова нещо хубаво и за това ми е малко като на сън. Ето че станахме свидетели на поредната сбъдната мечта и поредната безценна усмивка. Сега обаче, преди да поканим Албена и Габриел при нас, искам да чуя вашите много силни и напълно заслужени аплодисменти за едни от най-големите благодетели в Предай нататък. Невероятните професионалисти и хора с безкрайно топли и добри сърца. Творците на усмивки – доктор Павлова и доктор Павлов. Добре дошли в нашето студио, доктор Павлови. Благодаря ви, че приехте поканата отново да ни гостувате. За нас е чест. Какво е за вас създаването на усмивки? Работа, призвание или нещо повече от това? Комбинация от всичко. Да бъдеш лекар, трябва да имаш определено призвание. Но нашата професия е много творческа. Когато преобразиш една усмивка, преобразяваш и душевността на човек. Той наистина оживява по нов начин. Започва да се усмихва уверено, щастливо и ние всички смятаме, че една усмивка прави чудеса. Една усмивка на практика е израз на начина, по който се чувства човек и когато той добие тази самоувереност, живота му наистина поема в нова посока. Не случайно ви анонсирахме като творци. Това, което правите, е не просто дентална медицина, това е творчество. Okay. Не за първи път вие подкрепяте с вашата работа герои в Предай нататък. Какво е за вас каузата на Предай нататък? Защо се включвате в нея? Ами, знаете ли, каузата на Предай нататък наистина е нещо, което ние носим също в себе си, в нашите сърца. 20 години като лекари, зболекари, работим с пациенти, които, попадайки в кабинета, попадайки в клиниката, те са затворени в себе си. Тогава, когато, може би преди 2 години, Предай нататък се появи за първи път при нас, искам да ви кажа, че целият екип прие тази кауза на вашето предаване с огромно желание да помогнем на колкото може повече пациенти. И в тази връзка нека си поговорим за Албена и Габриел. Труден ли беше нейния случай? Все така става, че когато ви се обадим, става дума за наистина тежки случаи. Такъв ли беше да, случая на Албена? Да, беше тежък и да. Много емоционален, защото Габи, така се опитахме да разчупим бариерата с него, но той е едно много свито, много скромно момче, но когато самия нощ, че едно дете мечтае за усмивката на майката. Това беше много вълнуващо. Важното е, че на финала усмивката и заблестя. Видяхме и в очите, и онзи невероятен пламък така на новото е. Начало. Това е поредния наш герой, на когато връщате усмивката. Благодаря ви от сърце. Тук е моментът да се обърна към целия екип на дентални клиники Елдент, към всеки един професионалист, работещ съотдайно там, както и към вас, доктор Павлова и доктор Павлов. И да ви благодаря от цялото си сърце. Благодаря ви за подкрепата, благодаря ви за приятелството, благодаря ви за професионализма и всеотдайността в доброто, което сътворявате за нашите герои. Вие сте безценна част от нашия екип. Благодаря ви от сърце. Благодаря. А сега ви предлагам заедно да посрещнем сияещата Албена и нейното прекрасно момче, което вече знае, че и най-смелите мечти могат да се сбъдват. Моля за аплодисментите ви за Албена и Габриел.
ви, дай да те гуш. Как си, моето момче? Добре. Браво, заповядай. Оле-ле, оле-ле. Аз да ти не мога направя, но моята професия е съвсем различна, така че заповядайте. Здравей, заповядай. Заповядайте, разполагайте се, може да я оставите тук до нас, така. Албена, влизаш сияща, да, усмихната, изпълни ръце. Да. Как те кара да се чувстваш факта, че именно синът ти, именно Габриел беше поръчител на твоите история, ами, явно, и беше изстрадал така дълбоко проблемите, които имаш? Явно за тези години, които съм го отгледала, ми се отблагодарил по някакъв начин и съм му благодарна много, че е оценил. Доскоро мама плачеше от мъка, че не може да се вижда с хората и не може да контактува пълноценно с целия свят. А поплака ли си от радост, като се прибрахте от ЛД? Така ли? Но съвсем различно е мама да плаче от радост, нали, Габи? Да. Албена, учиш ли го да мечтае? Ами да. А учиш ли го да вярва в доброто? Най-вече да. Да. Аз съм сигурна, че след нашата среща, която се случи благодарение на него, Габи вече истински вярва в мечтите, вярва и в доброто. Така ли е, Габи? Да. Радвам се, че сме част от нещо толкова хубаво в живота ви. Желая ти един нов, изпълнен с много усмивки, самоувереност, вяра в бъдещето, живот, защото ти го заслужаваш. Прекрасна си, изглеждаш невероятно. Поздравявам ви, желая ви много щастливи и широко усмихнати пациенти от тук насетне и в личен план много здраве, все толкова разбирателство и любов помежду ви и поздрави на невероятния ви екип. Благодаря ви. Благодаря ви от сърце. Благодаря ви за всички. Чао. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви.